Как да заведа претенция по застраховка Алианс Здраве? Можеш да заведеш претенция през платформата Алианс Здраве, през MyAllianz или през уебсайта на Алианс. На началната страница избери бутон "Предяви претенция". Отиди на групова медицинска застраховка и натисни "Заяви". Вече си в платформата за заявяване на претенции на Алианс. Натисни "Напред" и се запознай с условията на ползване. На тази стъпка трябва да въведеш личните си данни – име, фамилия, ЕГН, телефон и имейл. Въведи кратко описание на претенцията и избери датата на събитието. След това трябва да избереш дали искаш да получаваш съобщение относно регистрираната претенция по SMS Viber или по имейл. Вече можеш да видиш номера на претенцията си. Ако получиш съобщение, че контактните ти данни не са разпознати, свържи се с твоя работодател и провери кой телефонен номер и имейл адрес е бил подаден от тях към Алианс и опитай отново. Ако успешно си регистрирал претенцията си, можеш да я видиш в платформата Алианс Здраве.